Този велики четвъртък отново усетихме колко вяра, надежда и любов може да побере едно червено яйце. С благословението на Негово светейшество Патриарх Даниила се събрахме пред храм Свети Седмочисленици, за да творим заедно – родители и деца. Бодисвахме яйца, работихме с керамика, рисувахме с акрилни бои и маркери и отцветявахме с усмивка и вдъхновение, дори и най-малките. А сред цветовете и детската радост отново усетихме смисъла на червеното яйце. Светъл символ, напомнящ за Христовото възкресение. И така съвсем непринудено споделихме един прекрасен, топъл празник заедно с децата си. Последвайте ни, за да научавате за следващите ни творчески работилници за деца и родители.